на Черно море. Това е добро подаване към Гай Бадаш. Ротен Хатуел е непокрит. Не успява да си овладее топката по оптимален начин. Дава знак Помен Илиев. Днес той играе своя матч номер 30 в Европа. Остро подаване. Лигата на конференциите, поне на този етап от пресявките, не е налична системата за видеоповторение, така че първоначалното решение на съдията остава окончателно. А тук защитата на Черно море при това статично положение сякаш бе хваната неподготвена. Виждаме, че и двама футболисти на гол. Румънското крило ще може да порази вратата. Ето го и него! Ами очевидно днес статичните ситуации ще играят много сериозна роля, тъй като един и другия гол падна след такива. Успя да докосне топката стража на Апоел Офир Марсиано. Трябва да отбележим, че и шутът на Калкан бе доста силен. Концентрирането на Сефер, втори гол. Ето и ситуацията, виждате, абсолютно необезпокояван, както и при първия гол. Елдер Лопеш връхлетя върху топката и не оставя абсолютно никакъв шанс на План. Ето и отново какво се случи. Далеч от него останаха както